Отиваме към царството на Тарзан сега. Ето ги цялото семейство, както винаги, строени като аптекарски шишенца. Гледай, така са се строили. Ето тук е една джунгла. Тебе след слънцето да аз да продължа. Знам, бе. Може и там да отидеме. Ето, ама ето мама, ето е обиколната пътечка. Ето е мама. Бамбукчета. Бамбукчета, да.